Само, я някой ми вземе телефон от Джоба. Това ще фана отзад и отпред. Ицо, я е лаза малко. Ицо, я стой само така. Аз, Ицо, здрасти. Ицо, я се ли, кога ще направиш канал, братле? Искам да почна от тук, че ти е кръгло лицето. Ужас, човек, много се зле. О, приятели, сега. Бърнал съм се, защото отивам на среща. Да, точно така. Имам важна среща. И тя е с моите приятели от Bulgarian YouTube Filmmaking Community-то, които повечето от тях въобще не ги познавам и ще ги срещна за пръв път на живо. Много съм развълнуван, наистина. Не знам, май, тя среща е в Борисовата градина и май така много официално ми идва, какво ще кажете. По-добре да сменим с нещо по-кежуал един момент. Да, така определено е по-добре. Някой ми звъни. Може би са те, чакайте да видя. Добре, не бяха те, но аз вече закъснявам и по-добре да тръгвам. Със сигурност нямам нужда от сако за среща в Борисовата, но имам нужда от някои други неща. И така, приятели, срещата насрочена за 7 часа. В 7:02 съм тука. Мислих, че съм първия, обаче не съм. Защото имаме вече някой тука. Първия? Темата на срещата днеска е B-Roll Beer Challenge, което значи, че пием бира и ще няма B-Roll. Така че, в раницата си имам цели две бири. Което подръг няма получава бира. Ало, я студена. Да, защо ги взех? Я се няма ли бе, братко? Мисля, че идват още едни хора. Е там далечината са. Ясен ги снима с гимбала. Те също ни снимат. Продължават. А и той влогва. Дали сте от BG YouTube нещо си? Не. Нищо общо нямаме. Хора с микрофони и камери, които говорят на камера. Аз съм Ангел, приятно ми е. Христо. Какво става, Дан? Тия пичове, току-що запознахме с тях, но явно има мега много маняци на хендстенд и тук се сяската ще овяхнем. А тук има един клоун, майна. Ей, тук седи долу един пич с маска на клоун и не мърда. И отстрани има много други пичове с камери. Бат държа, че правят таймлапс. Но мога да разбера само като ги питам. А какво снимате? Нещо. Нищо. Просто човек с клон. Да. Ние правим и късометражен. Късометражен? За къде? За някъде. Няма проблем. Няма проблем. Докато направим, ще викне. Добре. Да. Чудесно. Ще го кажете ли някъде? Да. Фестивал. Фестивал. Супер. Супер таен проект за фестивал. Клоун се казва. Клоун се казва. Клоунът, да. Клоунът. The Clown на английски, да. Клоунът на български. Да. И не случайно има клоун там. Да. Успех! Всички снимат вече. Здрасти! Хай, Иво. Христо, много ми е приятно. Само аз Ей, ти си смотирал го просто супер. Търсиш върбче? Да. Отивам да търся върбче, защото ми трябва за видео. Здрасти, Цецо. Здрасти, Христо. Приятно ми е много. Аз съм Цецо, официално. Официално Цецо. Каква бира пиеш? Каква бира? Ама аз не пия вече. Аре, верно. Е, добре, B-Roll без бира. Е, как бир, B-Roll без бира? А ти такъв B-Roll ли искаш? B-Roll. Яре, ще измисля някаква бира, ама като за шофьор, защото съм спорен. Добре, ще взема някакъв продлер. Айде, да ходим. Ние ще отивам с колелата за бири. Сиво приехме при сърце мисията да вземем бира и вода за всички. Аха, да, ето. Какъв голям бит си. С кое си? За CLSR пили? Не, може би ще е интересно да видим гордо от кой с какви камери снима. Тук има двама Sony маняци от царе. Алекс и Яската.
6300. И аз какво, това беше? 5100. Още най-големия Sony маняк в галактиката. Да. Не знам какво това направи. Олимпус. Два Ронина. Още Олимпус. Това се помести. Искам да хвана. Цецо, ти какво си е с Panasonic? Аз съм с Panasonic, че това е доста стара, но надежна камерка. H3 е. G3. Чудесно. И само аз съм с Canon. А, един Nikon имаме там. Той... А, между другото, не си само ти. Ако говориш с Мирела, ти с кой 750, нали? Да. Доволен ли си от 750? Да. Окей, хора, нещата напредват. Между другото, забравя ви кажа нещо интересно. За първ път в живота си наех нещо да организирам и всъщност предложих да се съберем хората от групата Community-то, защото много е важно, когато искаш да постигнеш нещо, да се заоградиш с хората, които ще ти помогнат да го направиш. И всъщност Дан го беше казал това в едно клипче, в което бях ходили с хората от Community-то в Албания, където аз съм близко съм израснал, но както де. И много е важно това и съм супер хепи, че намерих това Community и нека сега ви запозная с човека, който е създал Community-то. Шефа на групата. Шефа силно казано. Това е Цецо. Аз съм Цецо, здравей. Ще слоу линк към неговия канал отдолу. Той прави много готини неща. Между другото, Бирола, защото сега е Бирол Чалендж. Бирола на тая църква до Павел Баня. Много добре бе станал. Смачка. Радвам се, че ти е харесва. Да, гледайте клипчето за Павел Баня. Интересно е. Те са 4 клипчета. Почнете с това на Цецо. Има наистина неща, които мисля, че ще ви допаднат. I don't know. Ще ви издам една тайна. Замислям да направя 5-то клипче. Да. Но като го направя, ще разберете. Все още го мисля как да се получи. Близко бъдеще ще стане реалност в живота и здраве. Какво ще е 5-то клипче? Ще разберете. Добре. Имаме време. Следете, защото обичаме тайни и мистерии. Ясно. Алекс има много добри кадри. Може би го знаете. Има едно клипче, което, за което току-що си говорихме. Кажи колко енгейджмент има във Facebook клипчето. Вече е над милион. Над милион. Над 300 000 гледания, над 8 000 споделения. Тематиката е красиви кадри от България. Може да го гледате, силно ще сложа линк. Ако не сте го гледали, много се струва. Organic Reach. 1 милион и 200 000. Вау! Настройки за перфектно селфи с Алекс Костов. Какви са настройки? Снимайте дилог. Снимайте дилог. И понякога не. Приключихме с дрон, селфитата и всички тия движени неща. И сега хората се почнаха да се сгубяват гимбалите, да вадат обективи, да сменят. Защото идва времето на заветната среща. B-roll, beer, challenge. Това е Вили, която не е ютубър, но... Вили, а покажи пак как се рах, че ми влезеш във влога. Когато и кажеш, че ще влезе във влога, това трябва да има влог, момчета. Трябва да се направите влогове. В крайна сметка, целта на това събиране беше да направим бирол, бир, бир бирол, whatever. Така че, дайте да видим какво е станало с моя.
ще гледаме кое е по-стабилизирано. Идеята не е скоростта, идеята е стабилизирането. Дан реши. Или Ачо и Дан решиха. Не знам, но ще правят чалендж с Рони Нес. Кой ще направи по-стабилния футич. Аз ще стана от тази. Ама трябва да изто... Айде няма по-шелата да ни дадете. Иби сам. Добре, айде 3, 2, 1. Аз какво ти кажа? Тръгна Дан и като удари една черта и аз викам какво става тук, на спринт ли го удраме и тичам, не мога да стигна, ама тичам и... Но е. При Дан беше малко по-трудно, защото той не може толкова равновесие прави, като държи с двете ръце. Точно. На мене са ми да. Свободни, аз с едната мога ръкомаха, ме така тичам. Да, ти можеш да ги менкаш даже. Да, но пък при него е по-стабилно. Ай, да не говорим, че все пак... Имаше си разлика в физиката, все пак физиката на един срещу физиката на другия. Все пак виж на мене. А той виж какъв е кекъв. Той... Да, доста и, е. И нисичък и... и Мишо. Вижте го какво е тапа. В момента всички са събрали да гледат кадрите от чаленджа. Аз май за това съм залитнал, защото аз си държах ръцете така. Точно. Може би това съм тръгнал залит, защото нямам баланса. Добре де, стабилизацията Ачо със сигурност я печели. Според мен обаче при ходене това нещо, което Дан си е взел, ще има по-сериозен ефект. Не притичане. Защото няма баланса. Защото нямаш този момент с усухването на тялото. И Алекс се проявява като добър дрон пилот. Стигнахме до извода, че това беше първия, как беше първо ниво чалендж. First level. В което просто пиехме бири и правихме чалендж, справихме бирол. Следващия път ще е да сириас шит. На мен беше много приятно. За първ път, но много рядко снимам нещо подобно да инициирам, така че... Ай, се видяхме всички. Да, много съм хепи. И това е нашото комьюнити, много се радвам, че всички, някои си тръгнаха вече, но че всички се успяхме да се съберем. Време е да кажем... Аз бях Дан, това беше Христо, надявам се клипа ви е харесал. Абонирайте се за него, абонирайте за мен и за всички от BG2 Filmmakers, може да видите повече инфо в описанието за всички. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете към банката за неговия канал и за всички останали и чао! Чао! И сладки сънища! Добре си го тръгвам.